Ние отиваме към Варна, където 8 виртуални фирми бяха създадени в Икономическия университет като част от иновативен метод на обучение. Подобен бизнес симулатор се реализира за първи път у нас. Той вече работи в магистърските програми Комуникации и бизнес развитие и пазари и технологични иновации. Има ли резултати от дейността на фирмите? Ще научим от Галин Георгиев. Здравей отново! Здравейте отново от Варна. Резултати има. Да се призная, съм много зле с фирми, икономика и така нататък. Това, което научих е, че вече има произведена продукция. Една от фирмите се занимава с производство на хляб, друга с консултантски дейности. Поне разбрах, че има 2 хляба произведени. Всъщност, каква беше целта на този иновативен метод и вече може ли да се прави изводи за резултатите? Това ще попитам ръководителя на проекта, доцент Бистра Василева. Добро утро. Значи, моите разбирания са доста фрагментарни, но все пак има нещо произведено. Вече има нещо, което е готово за пазара. Така ли? И къде се преплита виртуалното и реалното? Здравейте! Това, което виждате тук, са представители на 8-те фирми от нашия бизнес симулатор, който е по проект бизнес моделиране на учебните планове и програми в професионално направление икономика на Икономическия университет Варна. Това, което е новото и мисля, че за първи път в България, че нашите студенти в 2-те магистърски програми Комуникации и бизнес развитие, които се занимават с производство на хляб, и пазари и технологични иновации, които работят в областта на консултантския бизнес, са поставени в реална пазарна среда. Виртуални са, защото фирмите им не са регистрирани, но де-факто те оперират като истински фирми. Имат си директори, имат си разпределение на длъжностите, събират се, имат си организационни проблеми. Стартираха септември месец. На случайен принцип определихме фирмите и за периода до февруари, на 21 февруари, те представиха това, което са направили до момента пред комисия от представители на бизнеса, включително и на възложителите. Фирмите от Комуникации и бизнес развитие получиха готова ERP система от една от фирмите партньори по проекта, в която имаше въведени данни на реална фирма от хлебопроизводството. Целта им беше да разработят нов продукт, от който представиха пилотен хляб на защитата на 21 февруари. И сега ще следва ново задание, когато те ще трябва до 15 май да произведат реален продукт, който да се опитат да продадат на верига от хотели. Другите фирми работиха по задания за разработване на нов продукт или на нов пазар в областта на производството на домакинска техника. Те по същия начин сега предстои да преценим заедно с фирмата възложител какви конкретни реални задания ще им дадем. На 15 май, когато е годишното издание на конкурса Бранд Идея, може да дойдете и да видите техните реални резултати. Да. Но вече има мостри, поне 2 хляба. Всъщност какво произведохте? Да дадем думата и на екипа. Нашата фирма, която се казва Хляб БГ, тя произведе хляб за деца, направен от мляко и масло. Това е нашия нов продукт, който в момента тепърва ще навлиза на пазара. Направихме дълги проучвания и на базата на тези проучвания ние взехме решение да създадем този продукт. Преди малко чух организационни проблеми, така леко ми се изправи косата. Какви са организационните проблеми при една виртуална фирма? Здравейте, аз съм Анита Данова. Моята позиция е директор и финансов менеджер на нашата фирма. Тя се казва... Приятно ми е, господин директор. Много ми е приятно, ако търсите служители. В процес на търсене сме, ако имате необходимите... Естествено, да. Така за проблемите обаче. Проблеми бяха много големи. Оцелихте кола да питате. Моята позиция първоначално беше друга и е много трудно, когато един екип се сформира на случайен принцип с непознати хора и те трябва да работят заедно в една обща посока. Много е трудно да се мотивират и да работят заедно за... Питате ли ме с тези оператори, които въобще имат съвсем други цели в живота? Така, вие сте правили консултантски услуги, това пък хич не го разбирам. Какво всъщност вашето, освен че е виртуална фирма и виртуална дейност, не може да се пипне като хляба? Абсолютно сте прав, аз съм Анита Несторова, моята фирма е Bizgrow ООД.
Ние се занимаваме с маркетингова консултантска дейност, както вие казахте, и ние разработвахме за фирма, която се занимава с производството на електродомакински уреди, разработвахме външен пазар Дания, което е още по-трудно. Трябва не само да намерим проблемите, които са във фирмата, но да намерим правилните решения, които да могат да бъдат максимално полезни за фирмата, но също така и да бъдат достатъчно разходно ефективни. Това изисква голям труд, големи проучвания, също и много добра организация вътрешно фирмена. Аз съм доволна, че в моята фирма нямаше проблеми. Един щастлив шеф. Значи заплатите ще бъдат по-големи. Това е магистърска степен, нов вид обучение. Кое е повечето удоволствието, че се прави нещо ново, или трудностите, че се прави нещо ново? Здравейте, казвам се Ива Панаятова и съм ръководител на виртуалната фирма Панди Консулт. Магистърско обучение, но реално всъщност ние сме в реална среда, защото задачите са реални и тяхното изпълнение изисква реални усилия от всички. Така че дали ще работиш в фирма на трудов договор или ще работиш в нашата виртуална фирма, усилията са едни и същи. Благодаря много. С това приключваме от Варненският икономически университет. Разбрахте нов начин на обучение чрез 8 виртуални фирми. Магистрите да бъдат достатъчно близо до практиката, така че завършвайки своето образование, те да имат една достатъчно добра, не само теоретична, но и практическа подготовка. Наистина любопитен и иновативен начин за обучение. 8 виртуални фирми в Икономическия университет във Варна, които въпреки че са виртуални, всъщност поставят напълно реални задачи и проблеми за решаване пред техните ръководители.